Най-малко 80 души са убити, а над 230 са ранени след атаката в Кабул. Отговорност за терористичния акт пое Ислямска държава. Нападението беше извършено по време на мирна демонстрация на хазарското малцинство в Афганистан срещу изграждането на далекопровод. Оцелелите си спомнят за ужаса. Бях в района, когато избухнаха двете големи експлозии. След няколко минути властите убиха третия атентатор, който също беше в района. Това е всичко. Мизерия. Правителството не се грижи за своите граждани. Когато избухна взрива, шрапнел ме рани в рамото. Видях много хора на земята. Някой загубил ръка, други крак, а трети бяха загинали на място. Според Министерството на вътрешните работи на Афганистан е имало трима атентатори и самоубийци, които са участвали в атаката. Единият обаче е бил застрелян от полицията преди да може да се взриви. Президентът Ашраф Гани осъди нападението. Осъди го и иранският министър на външните работи Мухамад Зариф. По думите му, шиитите и сунитите са жертви и трябва да се обединят, за да победят екстремизма.